Може да си купите игри, гейминг периферия, книги, мърч, пъзели и каквото още се сетите от OZONE.BG с моите нови промокодове Class 4 за 5% и Class 4 PC за 3% от техника и компютри. Благодаря ви, така подкрепяте канала. Здравейте, приятели, аз съм Славия, вие сте... Секунда. Дори не си спомням как се каже тази игра, сериозно. Сега, днешният епизод, както сигурно сте прочели от заглавието или от тъмнейла, темата е, че ще пробвам игрите, които ни набутва YouTube постоянно като реклами. Те са 2-3 и много ни се прииска да ги разцъкваме, ама някой от нас си ги свалят, някой не. Аз си ги свалих. Три са на брой. Започваме с първата. Чакайте да видя как се казваш. Hero Wars. Малко от стил музиката Game of Thrones, обаче всъщност сте на тази игра и сте я чували по 15 пъти на видеа, защото всички реклами се изпълни с нея. Сега аз подсъках. Зарибителна, признавам си. Обаче, не е нещо по-особено. Сега тук има честове, има сложна, объркана, анимациите са някакви... Вдигате герои, статистики. Не е лесна игра. Смисъл, потрудили се хората. Ако се зарибите, със сигурност ще ви хареса. Първо искам само да ви питам, изкефи ли ва идеята да пробвам най-така разпространени, най-рекламираните игри? Така ще украсим най-рекламираните игри. Ако ви кефи, искате да продължа, може да престе по ни парис нагоре. Ей, да не забравяйте, не искате по случай 1 милион лимитиране, долу в описанието има линк, че идете да разгледайте, защото е много як. Така, какво ще я да правя сега? Special offer. How is the game? Not sure yet. А, чакай бе, тя иска да си говоря нещо тук. Не. Quests. Complete, я. О, тук съм събирал квестове, гледайте какво става. Гледайте. Абе, поиграх си там 20 на минути. Merchant, Fortune, Heroes. Тук са ми героите, които имам. Той е къде? Той не мога да не сте го виждали. Той е постоянно в рекламите, човек. Само, че... Къде беше чат? Mat Inventory, Quests... Тук, където ги взехме... Айде, давайте сега някакъв кампейн да завъртим. Collect. Какви сте бонуси? Така. А, ето ги, ето точно те. А защо няма звук, бе, тая игра? Аз съм си го пуснал. Странно. Окей, разбрахме. Сега, тук трябва по такъв начин да направим, че да стигне до съкровището. Еми, е това. Така. Сега, ако бутнем това, ще падне. Добре. И сега бутаме това. Е, това е прекалено по-лесно. Thank you. Добре. Тук имам още един такъв квест. Давай да видим сега какво ще... Ага. Еми, той това е лесно. Штрак. Сега ако бутнете това, ще му падне на главата в твърдената лава. Добре, това ли беше сега? Така. Аз съм разцъкал няколко квеста и сега мисля, че съм на този. Що не ми дава да го кликна? Айде този, окей. Цялата игра е, имате някакви герои, които трябва да атакувате и да минавате напред. Имате някакви special ability. И сега започва битката. Малко тип Heroes of Might and Magic. Те се бият, зареждат си суперите. Това отдолу жълтото е супер и може да ги активирате. Давам веднага пример. Активираме тая, после не е тоя. Някакви стрели от космоса идват. После не е тоя. Дава им щит. Ооо, тук... Къв е този, бе? Така, убихме го този, обаче доста пострадахме. И тук стават много сложните. Мале, те ще ме избият тук, бе. Так. Стрели. Мале, те ме убиха. Оле. Кво става, бе? Айде, той ме убиха, айде тая. Но тук изгорях. Аз си мислих, че в началото ще е по-лесно. А, имаме бонус игра. Те е по-макефът. Сега тук е... Странно... Еми... Тук не може. Добре, тук... Общо взето. Събра парички някакви. Оп, още ни парички и меча си взема. Добре, това беше лесно. Добре, значи нещо ми куца в героите явно. Дай да видим сега Heroes. Съмън. Айде, взех още една героина. Сега отивам ги трепа вече. Така, правим още една игра. Старт. Тук сменя ли се? Харт.
Не, аз искам тоя. Както и да е, нещо направих, някакви смяна. Не разбирам тази игра, хора. Просто искам да я тествам. Добре, почва битката. Общо взето вие нищо не правите, само гледате кога си активирате абилитетата на героите. Мисля, че сега е добър момент за тая, защото почна да умира. Ай, пак ще убият. Добре, тук малко по-добре се прави. Какъв е то, бе? То ме изби. Първия само ме изби. Нещо не е наред работата. Нещо шука не ми харесва. Ще го пробваме пак с... Не знам как се апгрейдват героите. Я дайте да видим. Нещо явно не правя като хората. Този примерно. Промоут е тук. Iron Skies Ability. Ама те струват парите! Тук дигам някакви скилове. Ай, тая е някаква силна. Equip All. Rapid Fire. Плюс. Ай, 10 джема. Япа те. Stat Skills. Добре, ай, апгрейднах някакви неща. Сега би трябвало да ги смачкам те. Надявам се. Така. Hero Wars. Точно така се казва тази игра, се я забравям. Ай, сега ще ги чупим. Ама трябва по-бързо да се апгрейдват те. Оп! Така. Ето гад, най-задният от тях не е много силен, хора. Той е направо на побърква. Оп! Щиче. Аааа, същиче. Ме пак ме уби. Той е направо е някакъв звяр. Бате чудовището. Upgrade Heroes, нали? До сега апгрейдвахме. Level 1. Добре, оставяме тази игра. Тази игра не е за мен явно. Ако ви кефи, пишете, може да продължа лека полека, обаче нещо ме изнерви току-що. Минаваме към следващата. Скъпи приятели, следващата игра се казва Homescapes. Просто няма как да не сте видяли по интернет рекламите, пак е навсякъде. Аз се пуснах. Сега, не знам каква е точно целта, май да си правиш някаква къща, да си я таковаш. Ами това не е ли е Candy Crush, бе? Или може би това е ново... това ще е някакво... О, боже, как... Те игри мен ме изнервят, те ме натварват, не ме карат да се чувствам по-спокоен и да ме забавляват хора. Вся Candy Crush ще играе, боже, доживях. То ти, даже и ти подсказва. То аз ги виждам нещата, ама сега колко... О-о-о-о. Искам да видя 4 като се един... Добре, тук пък е прекалено лесно. Окей, перфект. Сега, айде то... Do it, clean the room. Така, сега изчиствам стаята. Ясно, тук си правите къщата и си подреждате нещо. Така. Какво ще правим сега? Айде, пичага. А! Седна на някаква пружина, пич. Лошо! Лошо! Сега ще иска да го ремонтира, нали? Гледай сега, replace the armchair, do it. И аз... пак ли такива Candy Crush ще правя? Не ми си... Та игра май е доста тъпа. Да, добре, разбрахме. Чист Candy Crush са го изкопирали и идеята им тук е, че... Че трябва така да събираш точки. Сега още ли ще трябва да играе? Оп, още една четворчица. Ето така, примерно. На Candy Crush по едно време се бях заребил, играех я, ама много бързо ми умръзна. Просто не е за мен, аз обичам повече екшен игрите, тип Brawl Stars и всякакви е такива, знаете ме. Добре, айде. Някой от вас играе ли Candy Crush? Я си споделете бързо. И добри ли сте? Колко точки трябва да направя, защото вече ми втръсна. То са на такива, бе. Май, че губих нивото. Айде. О, ракета има. Точно иска да пробвам ракета. Както да, айде. И общо заето трябва явно да минавате Candy Crush нива, за да ви дава звездички. И с тези звездички да си правите някакви такива. Айде, нов армчер. Това е като Sims, бе, хора. Sims, играете ли? Сеща ли се където си правиш къща и нали... Така. Skip Mip. Добре, направихме Armchair Replace. Ако е пак Candy Crush, ще затварям. Да,
спирам се тази игра, не мога повече. Просто не мога повече, минаваме към следващата. Следващата игра, скъпи приятели, дори се оказа в портретен режим, което не го очаквах. Разцъках я малко и общо взето тя е такава, където правите квестове, събирате си материали, дигате си героите. Малко по-сложно е, аз искам да направя някаква битка сега. Тук къде се ходише за битка? Ето към ай. Не. Тук даже отидах в конюшните, я да видим сега. Castle level 9. Тук. Forge equipment. Тук и equipment и си. Абе, тая си е по-сложна. Идеята ми е, че имаше някакви campaigns, където... Keep following the quest. Go. Аха, и трябва да се строи някакви неща. Тук. Unlock. Отключих нещо. Само, че аз иска да ви покажа битките. Как се стига до битките сега? Тук имам подарък. Логин, логин пак. Ноти си. Keep following the quest. Ми, ади де! Аз си правя някакви квестове. То даже ме навигира, защото съм още... Тук има някакво строителство. Buy, use, герои. Това какво е? О, тук за пари пак искат. Бонус пак, бонус пак. Overview, construction queue. А, тая игра е още по-трудна от други. Даже ми загрява телефона, явно и графиката е сериозна тук. Do we have enough food for winter? Какво е това? Infinite Wars. New challenges. Not yet unlocked. Combat Center. Добре, как да прогресирам в тая игра? Castle Wall Upgrade. Classic. Ето ни. Сега събирам някакви неща. Батъл! Махни се, ма. Махни се от тука. Давай да събием. Така. Сега, ето ги битките. Това със сигурност сте го виждали в интернет. И тук трябва да слагате разни оръжия и да спирате прогреса да стигнат до замъка. Те гоблини ли са, какви са. Сега ще използвам от всичките. Това си е Tower Defense игра. Сеща се от тея. Rush Wars имаше една. А тая се казваше War and Order 5. Май. Така. Тук. О, то лазер. Това е Inferno Tower, хора. Добре, 3-2, но тук не мога по-бързичко да действате. А, така, по 4. Какво да ги бава? Ей, чакайте, че тук става сериозно. Пускам още едно оръжие тук. Още едно инферно. Тук има ли по-бързо? Не, 4 е макс. Тук може ли да се апгрейдва? Ето това е хубава работа. Визуално има ли промяна? Да. То мина! Бос! Е, тук става сериозно, хора. Тук става сериозно вече. Как се апгрейдва тая? Нямам пари. Босо го оправихме. Разпиля го. Виктори! И сега тук ме чакат разни работи, които не разбирам, нали? Бая работи. Така. Напипахме ги, ама те са по-яките, доколкото знам. Обаче трябва да се анлокват. Добре, хай ще направим още една. Сега съм на трето, отиваме на четвър... Махни се от тук, ти казах на тебе колко пъти! То вече бива, ама... Сега, тук правим едно такова, тук едно такова. И тук от тези. Явно това ги забавя, Ice Tower-а. Така че той даже може би трябваше да е по-горе. Имаме втори. От Tower Defense-те, които съм играл, знам, че е хубаво да си позиционирате кулите, заобикалящи ги.
И така че това ще направим сега. Къде ми е златото? Тук не е лошо да сложим още един Ice Tower. Явно Ice Tower наистина много помага. Абе, тук се... Става си сериозно. Втори лейв още едва ми ги спирам. Може би тук ще ми трябва... някакво инферно ли? 48 кристала имам. Айде едно инферно тук да ги дъни. Добре. Определено Ice Tower-ите вършат работа. Сега от двата лейна ще тръгнат. Лошо. Аз нямам никакви кристалчета. Плюс 12. Тук мисля, че вече мога да пусна... Аз искам от тези това. А, така. Не мога да зум аут на повече хора. Съжалявам, наистина не знаех, че е портретен режим тая. Какво да е. Кристалчета. Това може да се ъпне. Ай, втори левел. Има ли трети, сигурно? Колко струва? Хезри и макс левел няма. Сега последен лейв. Горе в дясно ми пише Final Wave, ето. Добре. Айде убийте някой да си апгрейдна арбалета. Искам да го видя как изглежда до шата. Добре. По-яко е. А боса кога е? След те ли? Инферното хубаво точи там. Тук може ли още един левел? Не, и това е макс. Той да вземем да го апгрейднем, а? За финално, ако случайно някой вземе да се прави много отворен. Мисля, че тук някаква куличка също ще свърши хубава работа. Даже ще апгрейднем арбалетче. Че много взеха да идват. Това Final Wave наистина е сериозен! Този апгрейд. Аз съм събрал много ресурс, бе. Ми това мога да... А, това не мога. А, инферното и то не мога. И как първи левел, макс левел? Много тъпо. А, победка. Pass the level with 12 HP. И сега отново събираме някакви неща, които не разбирам. И общо взето е това. Така че, това са трите най-често рекламирани игри, които ни излизат на рекламите в YouTube, скъпи приятели. Ако идеята ви хареса, може да пращате по един лайк на епизода, да ги тествам. Нищо не разбирам от тази игра, определено е доста сериозна. Пишете ми, ако вие играете и ви кефи. Аз мисля даже, че е Landscape, че е така, обаче не е. Но вижте само колко много неща има на стартовия екран. Имаш и квестове, get reward и всякакви работи. Та, както и да е, скъпи приятели, един епизод, три игри. Надявам се той да ви е харесал. Наистина, ако е така, пам, по един палец нагоре ще помагате много. Също абонирайте за канала с камбанка, защото смятам да го разнообразявам точно така с някакви готини неща, нови работи, с които да се забавляваме заедно. Благодаря ви за пореден път, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!